С Терминатор ще снимам днес в сървъра на Гейммания и така. Сега той ще пусне един сървър. Пуснах го. Бави, ето го. ще да влезнеш. И влезнах. Ох, ау, ох, ах. Къде съм? Ох, гадост. Сега ще, ох. Къде е аварийният изход? Аварийният изход е... Човек. Нататък. Не! О, Терминатор де. Хубаво, че нямам място и не съм Какво чак? Какво е? Защо се спамнах? Да. Но тъпо. Тя... Да. Нещата са ти тук, така че ела и си ги вземи. Не ми ги имай. Не съм взел нищо. Да, нищо съм взел. Мали човек не знае да скачам от толкова високо. Да. Ето не беше много високо. Но просто имаше малко. Къде беше? Къде си? Идвам. При лодките. Прилот? Да. Здравей. Здрасти. Най-накрая се виждаме. Тук трябва да осветим човек, за да не се спомват зомбита. Аз ще осветя. Ти познал ли си ги? Да. Винаги играя с мобили. Това ли са ми всичките? Това Да. не съм взел. Да влизаме. Ела им покажи какво имам в честа. Добре. Да знаете, аз съм нов в Майнкрафт. И изобщо в снимането. Да. Днес се научих да снимам, така че ако нещо направя както трябва, не ми се съгдете, защото все пак аз съм новак И му напишете коментар да знае следващия път. Да. А да лягаме. Да лягаме. Това ще е малко скучно за вас, но все пак е тъмно. Добре. Хората чуват ли те? Да. Ще е странно, ако не те чуват. Да. Зависи. И стоя някакъв такъв и си говоря сам, представяш ли си? Давай. Да легни най-сетне, бе! Чакай, че ми бъгна леглото. Легна. Айде легни. Виждате ли го колко е просто? Не ще да легне. Чакай, ще се чупа леглото. Премести си леглото просто. Ще го преместя. Лагай, бе! Пу! Тук имам разни щуротики. Готово легнах. Ох, най-сетне. Да, хора, аз съм много зле. И пишете, хора, пишете дали той се чува, ако не се чува, ми пишете, защото все пак трябва да знам, да направя, да взема някакви мерки. Не знам, може да се чува, може да не се чува. Не знам. Вижте какво има в главния чест тук преди това. Има Diamond, Gold, Iron. Ох, бъгна ми. Даже има и 4 Emerald. Виждам. Някакви такива, някакви штуки, тук някакви, и тук някакви, нали. Аз броня ли съм човек? Къде ми е шлемчето? Супер, ще трябва да се прави много шлемче. Ще идем, отдеве хода преди, докато не снимах. Това какво е? Крипа. Направихме авариен изход. Да, направихме авариен. 2 паяка. Защото все пак, ако нещо се спалне... Enderman. Съжалявам, хода, обаче не искам да умра, защото все пак аз не съм много добър в биенето. И все пак не ми се съгдете. Аз си направих много Отдеве хода ето човек сега, който тук, нали, умря 2 пъти, или колко, 3 пъти, или колко бях? 3 пъти май. 3 пъти от едно малко зомби. Зомбито почти не го удареше, ама той все пак беше на малко сърца. И то малкото зомби е твърде бързо и ях на пиле. да, сега ще ви покажа аварийния изход. Не чак аварийния изход, ако влезнат прекалено много мобове, да излизаме, защото все пак ние не можем да справяме с всичките. Да. Това там долу не го гледате, това е една тъпа пещера. Това там е аварийен изход, това не го гледате. Това е да там. Аз случайно направих, не много случайно, направих 25 кирки. Да.
покажи ги на ходата. Малко трудно, едните са тук и останалите са там повечето. Добре. Ето И... Да. Показа ли аварийния изход? Показал го. Показа ли къде излиза? Има Ендермен и два паяка там, където излиза. Така че сега не е много удачно да Аз ходим. ще отида да ги убия. Добре, убих я, ама има Ендермен. Ей, Ти се решаваш. Остави диамантите да е. само два ще взема. Остави ги. Добре, ще направя голд меч. Добре. Аз имам... Вижте какво имам аз. Взех ли са? Какво? Голден меч, не знам къде ми. Так. Така. И отивам да ги убия хора. О! Време. Ще дойда с теб. Ела, ако искаш, вземи си някакъв меч. Аз Защото имам. няма лошо. Къде пътя се е преместил? Има Не. Къде е Ендърмена? Ендърмена къде е, бе? Той се телепортва, човек, поне да е навсякъде. Ама аз ще убия паяци. Те са много човек. Идва той. Той идва. Крип мастър. Ти ги трепиш долу, аз горе. О, Знаеш, супер. че един паяк слезна при теб. Какво? Един паяк слиза при теб. При мен Моли, Ендърмена. Добре, че не го гледам в очите. Все пак. Той е Ендърмен. И не случайно е Ендърмен. Ама, хора, ние снимаме на Pocket Edition. И тук е много тъпо, защото няма ад и няма недър. Няма портали. не може да търкува с селени. Общо Да. взето няма почти нищо, даже енчантинг. Да. Това е някакъв гадно. Не има енчанти. Няма енчантване. Няма? Има. Как се енчантва? Нали има такова, бе? Нали има енчантинг тейбъл? Няма, тук няма в Pocket Edition. Има, бе, на това, бе. На кое? Добре, ще излезна за малко и ще покажа. Ма дали да излезна? Не. Добре, не излиза. Не. Избих паяците. Остана един. Колко много са? Всичките са при аварийния изход. Да. Ето ела при мен сега Колко няма. минути минаха? Добре, сега ще ида при него. Човек ще излезна от аварийния изход. Искаш ли? Добре. Ето го. Бе, ужасно, нали? Добре, Да бъде, снимаме да бъде. марки много мухи. Да. Ние сме тук в едно кафе близо до нас, за да хващаме еднакъв Wi-Fi, ще ида да убия този крипмен. Крипър го напада. Още го да падне, бе. Ще е готино. Аз ще слезнам долу при него. Не! Ох, Мария. Не съм. Ама почти. Отивам да пиле. Човек. Поми има на меча. Какво е? Нищо. Добре, аз отивам в къщата. Стори ми се, че се е пропукала, ама викам това не е възможно. Не, няма да повторя втори път тази грешка. Ще слеза на кисело, тук е така лекичко. Тук е така лекичко. Мале, това му стресна. Няма да убивам, защото все пак животника не ме напада, защото... Добре, пилета. Къде ми са милетата? Някой ги е ял. Ей, яде за пилета. Оф! Имам гъба. Яде ли се? Опа, извинявай. Не се яде гъба. И аз съм новак горе-долу в Майнкрафт. Не е чак толкова новак. Захарта яде ли се? Захарта може ли да я ям? Не. Жалко. Ама можеш да правиш разни неща, в които... Колко ми трябваше за торта? Какво ми трябваше за торта? Трябваше ти чай сега да ви. Значи трябваше ти мляко. 2 кофи мляко мисля. Не си спомням, човек. Чакай, аз ще проверя. Не съм правил торта от 100 години.
Значи трябва ми 3 кофи мляко, 2 захар, 1 яйце и такова. Да, уит. Добре, няма къде да ги намеря. И хора, ние ще снимаме само още малко, защото все пак все пак не искам нещо да се случи, ще снимаме по 10 минутите, още някъде 6 минути ще снимаме и ще спирам, защото това ми е първото снимане и не искам да бъгне. Да, защото не искам нещо телефона ми да бъгне, защото все пак и Дейвид искаше Геймания. Следно, аз се казвам Дейвид, Геймания ми е канала, но иначе се казвам Дейвид, аз не си крия името. Той играе в Щурите щураци с кой беше? С Данката, ама след принцип не иска да си казва името, ма да знаете, не сте го чули от мен. И аз се казвам Бам-Бам Щурите щураци, той лудия пеш. Данката. Той се казва Югдана, но му викаме Данка. Да кажа ли как се казва? Ако искаш. Не. Кажи си канала, какъв ще ти е. Смисъл? Канала, аз предлагам да ти е X-Терминатор. Айде чакай. Ама той е XX Shadow Hex. Ще мисля, че го копирам, така че ще измисля нещо друго. Например, като Tell me to joy. Не, Tell me to boy. Tell me to boy. Харесва ми. И пишете там в коментарите дали ви харесва. И кажете какво да прави, например, когато имаш ли компютър? Имам. Изпали си Майнкрафт и кажете какво да... Не, аз имам Майнкрафт на телефона, обаче... На компютъра? Да, на компютъра, обаче нямам такова. Аз искам да снимам с Fraps, ама не знам как да се изтегла, защото лаптопа ми... Все пак аз имам лаптоп, компютъра ми... Кой знае, ще го сваля. Да знаете, може и да не снимам на компютър, защото... Но все пак пишете защото ми бъги. Да снимам на компютър или на компютъра да нам направи, например, чантик или нещо такова. Пишете му в коментарите. Ние мислим да приключваме защото вече 2 дена мина. Чак, да се покажем. Чак беше. Сега. И това сме аз. Вем, че тук не може. Влезли в бронята, бе, човек, влезли в бронята. В бронята, там къде си слагаш броня. Си покажи скина. Да. Не, бе, бронята. Чакай, да бе. И това е той. Аз съм Golden Freddy, както интрото ми. И това беше нас. До скоро.